Здравейте, приятели! Скоро ми попадна една мисъл, която искам да споделя с вас. Ако не знаеш кое е твоето пристанище, за теб никога няма да има попътен вятър. Така е казал Сенека и е много прав, защото всеки от нас е хубаво да има пристанище, където му е спокойно и където може да се свърже с самия себе си. В следващите минути ще ви предложим едно такова пристанище, където е тихо, спокойно, място, което вдъхновява. Това е Балкан фолк, защото предстои в следващите минути да насладим на много песни и танци, които идват от българския извор. Това е фолклора, от извора на българския дух. В следващите минути ще имате възможност да слушате и гледате много песни и танци, които пеят и които са танцували нашите баби и дядовци, сега те вдъхновяват и младите българи. Вижте съвсем накратко какво сме подготвили за днешната ни среща, как ще изглежда тя. Днес Балкан фолк ще започне с две песни в изпълнение на групата за автентичен и обработен фолклор Крушовчанки от село Крушовица, община Долни Дъбник. След тях ще чуем Мама на Стоян Думаше, пее фолклорна певческа група село Райкова Могила, община Свиленград. Веднага след песента Очаквайте и Провикнала се Боряна изпълнява фолклорна група Маринкьовска росна китка от село Маринка, община Бургас. Я дойди, Либе, песен на женската певческа група Балкански славе, село Марен, община Елена. Днес ще чуем и Виждаш ли долу в полето. Песента е от репертуара на групата за автентичен фолклор от село Черничево, община Хисаря. Кавали свирят по Сое. Песен в изпълнение на женската група за автентичен фолклор към народно читалище Никола Йонко Вапцаров, град Хисаря. Този брой на Балкан фолк ще чуем и Изгубила се мома Искъра. Индивидуално изпълнение на Руска Димова от град Силистра. В рубриката Откритие очаквайте представенето на детско-юношески фолклор на ансамбъл Елица към Общински център за фолклор град Пазарджик. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месец юни. Така в една минута ще изглежда днешната ни среща. Невероятни са песните и танците, които сме избрали. И този път сега започваме с две песни на група Крушовчанки. Oh,
Разбрахте защо групата се казва Крушовчанки, защото идва от село Крушовица. Дали там има много круши, това те първа ще установяваме, но се чу и видя, че има добри певици. Райкова могила. Оттам пък идват следващите участници. Тяхна песен ще слушаме. Това село се намира в Свиленградския край. Традиционни са участията на Райкова могила в музикални празници Еврофолк. За кой път участвате? Ами тази година сме за трети път нашата група. Сме участвали с Ладунската група, 2-3 жени от нашата група. И така че идваме се с нов репертуар. Стараем се и където ходим се с нов репертуар. Нови песни. Какво е специфичното на вашия репертуар? Ами на фестивалите повечето гледаме да изпълняваме и нашански си песни там на бабите, които са ги пели автентични, но и да пеем и други песни. Нали, по какъв начин ги събирате, съхранявате? Ами от баби, от телевизията, която ми хареса, съчинявам, от книги също да, така съчинявам. Даже и някои мелодии сама се съчинявам. Като ми хареса текста и като не мога да намеря мелодията, която търся, нали, която е истинската мелодия, съчиняваме мелодия и така я пеем и така се явяваме. В Сладуно вземаме тази година бронзов медал. Колко голямо е село Райкова могила? Ами едно време е било голямо, имало и техникум, но сега вече остана малко и 200 и няколко жители. Как се чувствахте тук? Тук е много добре. На тази сцена за трети път пеем. И е много добре, много съм щастлива тук. Какво според вас е значението на българския фолклор за държавата? За народа. За народа българския фолклор трябва да е с голямо значение, защото изгубили са фолклора, изгубваме си и ние. И за мен специално е много с голямо значение песните. Да ги уча, да ги пресъздавам и даже и внуците се уча. Макар че са още съвсем малки, но и тях уча. Това е Балкан фолк. При нас
разстоянията и разходките са без проблем. Видяхме песен от северния край на България, след това отидохме много-много на юг. От Свиленградско бяха следващите изпълнители. Сега отиваме към морето. С село Маринка, Бургаско, ще се забавляваме в следващите минути. Изпълнителите са оттам. Бяхме на север, на юг, на изток. Сега отиваме към сърцето на България, в Еленския Балкан.
Не можете да си представите колко много обичам да пътувам, затова тази разходка из картата на България ми харесва страшно много. Това доказва и още нещо, че изпълнителите в нашето предаване наистина са от всички краища на страната ни. Сега смело влизаме в Китна Тракия. Какво ни очаква там? Виждаш ли долу полето, малите са белеят, мержеят? Десни на дърва, върбови, мали там било село Бисерджа. Там се родила, живяла, мали мамина мила Гергана. Гергана пиле шарено, мали Гергана кротко аганце. Кад би сер между манеста, мали тя била между момите. Със следващите изпълнения ще останем в Хисарския край, за да се опитаме да разгадаем още повече специфичното хисарско пеене. Само в Североизточна България не сме били и затова ви предлагам да чуем песен на народна певица от Силистра. Черна мома
грешта, ток свемом кому мана челова. Хай да ми момко, да ми заведеш, во село момко, край на што село. Днес в рубриката ни Откритие, предпремиерно в Балкан Фолк ще излучим изпълнение на ансамбъла Елица от Пазарджик. Този състав бе сред златните медалисти и номинираните състави за гран-при на второто издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Живо вода. Гледайте ги, радвайте им се! Thank you.
21-31 август 2014 година. Четвърти световен шампионат по фулклор World Folk. Домакини. Българските черноморски селища Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Организатори. Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Световната фолклорна академия. Оценителна система. Международната журираща комисия работи по системата на УАФ. Поставените оценки са валидни за класиране в световната ранглиста. Заповядайте! Вижте новите световни шампиони по фолклор. Забавлявайте се и аплодирайте. Общувайте на единствения понятен за всички нации език – езикът на музиката. Приятели на фолклора, след танците е време отново да се върнем към песните. Тези четири песни ще гледаме и слушаме сега, които участват в класацията ни песен на месец юни. Вие ще имате възможност да гласувате за своята любима песен, но повече подробности за това след малко. Bye.
вариантите, чрез които може да дадете своя глас. Първия, като ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004, пощенска кутия 27, за Балкан Фолк. Вторият вариант е 062-62-34-64, а третият вариант – Балкан Фолк, клюмба eurofolk.com, адресът ни в интернет е това. Сега си казваме довиждане, слънце и приятни емоции от нашия екип.